Човек, сега съм с 20 и няколко пъса. Имаш ли храна? Еми в базата имах... аз в базата. На спалня имах още 12 картофа. Айде и 2 пъти. Сега ще ми кажеш да ходя до спална. Не бе, стой. Аре, ходи ти аз. Да има това. Това не може да се чупи, лошо. Аз ще ходя да видя те дървета там, да не може да се чупи. Аре, ходи до спална, бе. Не мога нещо, съм бил в битка. Да, защото аз ще ударих. Вече можеш. О, не може да се чупи дървото. Отиде ли? Да, взем ги 2 по 6 и А, така. си ги разделяме. Аре, идвай. Аре, пращай. Чакай, де. Готово, ето, телепортваме го сега. Ето, тук ще го видите. Добре. Прозорецът ми явно иска да се включи в клипа. Така. Идваш да продължаваме следващото пътешествие. Трябва да сме много надалече и да не показваме координати, защото иначе е лошо. Да, той ще даде и в описанието ще сложи... Координатите. Не, бе. Твоя канал, който е в V-Box. Айч! Извинявай, бе. Я! Така къщи и ние ще се направим бой. За какво ти от... ще да кажем, от От Bedrock? обсидиан, за да не могат да му грифат. Ама нали сеш, че ако някой има дъма... Нали следващи, като я направим с резиденция, няма да никой може. Само ние да, май да кажем. Може да си има. Дай ми крафтинг тейбъла. Мой! Взехме крафтинг тейбъла. Хора, както видите, много обичаме да грейваме, защото сме много лоши. Искаш ли да сме направим къща във въздуха и да е от обсидиан? Окей, ама... Къде изчезна? Напред във водата. Значи, ако той иска, може да сложи и в описанието и линк към моя канал, защото аз съм леко западаш като него. Ще сложа, естествено. Обаче, като той снима, също ще сложи в моя, нали бе? Кошар. Кошар. О, вълна! Нещо такова. Дърво. Тук ще може да влезем. Това даже май уръдие от за TNT, човек. Еми аз имам 4 TNT в Това е Ender такова уръдие. Сещам се, някой се опитва там да разбива ли... О, още един крафтинг тейбъл, види. И дърво. Имаш ли кирка? Не. Добре, защото и аз нямам. Ама имам клей. Сериозно. Да. Аз съм за крафтинг тейбъл и това се чупи клей. Още един крафтинг тейбъл, 2. Утко, за какво са ни 2? Засилваме. Някой грешне ли го, какво? Мене имам един, ама... Тук има къща, Боби, май. Май или юни? Не знам, има дърво. Идваш ли? Обирам клей, чакай. Добре, аз ще слезна да видя. Ако умра, си новен. Значи... Това клей... Чеме тухли. Тук ли какво ще направим? Тук ще направим облицовка на къщата. Значи, yes! Какво бе? Сега ще мога да си направя кирка. Мен ме изхвърли. И мен. Добре, хора, това ще бъде първата част. И до скоро. И чао. Чао.